легендата с Мерцедесъм бе, който иска да дойде на старта с Мерцедесъм бе, ще ви спукам душмани пенело, хемъл гърка, таропанец, легендата няма втори, вопанец, той е човека за 100 човека. Дигайте ръцете, Кемал гърка идва, свали аж гащите. Девона има, демон нема, много хора гърда за Кемал гърка от Опанец, легендата на Опанеца. Кемал гърка от Опанец, машината човека за 100 човека.